Вицеканцлерът на Австрия и лидер на партията на свободата Ханс Кристиан Штрахе нарече френският президент Еммануел Макрон измамник. Това предава белградското радио B92, цитирано от агенция Фокус. Штрахе обвини френския държавен глава, че носи част от отговорността за безотговорния курс към централизиране на Европейския съюз. Всичко в Европейския съюз припомня на филма «Карибски пирати». Капитанът стои пиян за руля и следва курса на Меркел Макрон, въпреки че вижда, че ще заседне, каза Штрахе в традиционния си адрес в края на карнавала в град Рийд. Той каза на избирателите преди европейските избори на 26 май, че този курс трябва да бъде променен. Ние сме в полза на Европа на нациите, подчерта той. Партията на Штрахе подкрепя децентрализиран Европейски съюз с по-малко компетенции на Брюксел и повече компетенции за членовете му. Заместник канцлерът също говори за опозицията, често наричана в медиите обединена опозиция, докато той смята, че това е погрешно, тъй като те трябва да се наричат самотна опозиция. Политическа партия Атака и партията на свободата на Ханс Кристиан Штрахе имат дългогодишни приятелски връзки. Припомняме, че през 2008 година лидерът на Атака Волен Сидоров се срещна с Ханс Кристиан Штрахе. Срещата продължи около час, а на нея бяха обсъдени теми за повишаването на доверието към патриотичните партии в Европа.